Намираме се в най-модерния фитнес в Южна България. Над 120 уреда, разположени на над 800 квадратни метра тренировъчна площ, 250 квадратни метра кросфит зона, над 30 кардио уреда, две съблекални, всяка от която по над 90 квадратни метра. Цялото съоръжение е разположено на над 1200 квадратни метра. The One. Заповядайте! Фитнес Далан поддържа изключителна хигиена. От голямо значение за провеждането на една висококачествена тренировка. Изключително просторната кросфит зона позволява на всеки да направи своята тренировка уникална. Както знаете, от SiloBG организираме безплатни продуктови дегустации във всички фитнеси, с които работим. На тази продуктова дегустация в град Хасково в Фитнес Далан раздадохме 850 единични дози, за да могат хората да опитат от нашите най-нови продукти. Само във Фитнес Далан може да намерите някои уникални уреди, такива каквито няма да срещате в цяла България. И любимите на всички стълби. The One. Очакваме ви. Следете поредицата на SiloBG, в която ще ви представяме иновативни фитнеси из цяла България.